В България има един изключителен диригент, Йордан Камджалов, който, освен че е диригент на световно ниво, учи астрономия в университета в Хайделберг. И също Йордан Камджалов използва математически методи да може да записва партитурите. Един голям симфоничен оркестър, той има там колко стотици инструменти има, всички тези неща едновременно да бъдат записани и кое в кой момент трябва да бъде включено, къде трябва да се подаде, къде да се включи. Тоест има съкратени начини записани, които са свързани с математика. Много висока степен на абстрактност има там. Едно е да свириш един инструмент, друго е да управляваш 100 инструмента едновременно. И кой когато започне, когато да свърши, всичко да бъде така, се получи едно разкошно звучение, което всичко да бъде в абсолютна хармония. И идеално да бъде навързано всичко. Това е супер компютър.